Скъпи приятели, скъпи гости, аз съм пастир Данаил Игнатов, вече пастир в пенсия, но в тази църква. Добре дошли на нашия концерт по случай Рождество Христово. Ще имаме удоволствието да слушаме музика в изпълнение на оркестър класика, вокален квартет към Първа евангелска съборна църква и студентски хор. Нека преди да чуем изпълнението на нашите гости, да чуем два кратки текста от Божието Слово. Първият е от книгата Йов в Стария Завет. Тогава Господ отговори на Йов из бурята и каза: къде беше ти, когато основах земята? На какво се закрепиха основите й? И кой положи крайъгълният ти камък, когато звездите на зората пееха заедно и всички Божии синове възклицаваха от радост? Вторият текст, който искам да ви предложа, е добре познат от Евангелието на Лука, който в тези дни сигурно ще бъде преповтарен много пъти. А на същото място имаше овчари, които живееха в полето и стояха на нощна стража около стадото си. И ангел от Господа застана пред тях и Господната слава ги осия. И те се изплашиха твърде много. Но ангелът им каза: не бойте се, защото ето благовествам ви голяма радост, която ще бъде за всички хора. Защото днес ви се роди в Давидовия град Спасител, който е Христос Господ. И това ще ви бъде знакът. Ще видите младенец, повит и лежащ в ясли. И внезапно заедно с ангела се яви множество небесно воинство, което хвалеше Бога с думите: слава на Бога във висините и на земята мир между човеците, които е Неговото благоволение. Нека признаем, че имаме нужда да чуваме автентично Божие Слово. Шумотевицата от тържествени реклами, от търговски реклами, шумотевицата на социалните мрежи, комерциализираните коледни песни в търговските центрове, защото те са произнесени за два специални музикални момента от историята на света. В първият става въпрос за тържествен космически концерт. Казва ни се, че не само духовни същества, наречени Божии синове, а и цялото творение пеят при сътворението на света. Не ни се казва с какви думи пеят, но се казва, че пеят и надават векове от радост. Представям си, че става въпрос за нещо като кантата или оратория, в която звездите имат ролята на инструментален съпровод, а гласовете на Божиите синове или ангели се обединяват хармонично с тях в могъщ хор. А вторият текст имаме много по-добра представа за какво става въпрос. Най-напред имаме нещо като речитатив на ангел от Господа, който известява главната причина за проявлението на тази небесна музика, а след това се появява огромен хор от така нареченото небесно воинство или пак ангели, които насочва умът, душата, сърцето към Божията слава. А причината за този внезапен величествен концерт, на който всъщност присъства само една малка привилегирована група овчари,
е отбелязването на началото на новото творение. Новото творение, което започва с раждането на едно специално бебе. Новото творение, което ще се оглави от това дете, което по най-съвършен начин се съчетава две природи. Божествена природа и човешка природа. Новото творение, за което ще бъде платена скъпа цена, изкупителната жертва на Исус Христос, Исус Месията на кръст. Ново творение, което ще бъде ознаменувана победата над смъртта чрез възкресението на Господ Исус. Исус Христос, който пребъдва в славата на Триединния Бог, Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух. И който ходатайства за нашето участие в тази победа. И в това ново творение, в пълнота. За нас, които приемаме с вяра евангелското послание, така както приемаме хубавата музика. За сърцето си, с душата си. Нека и този концерт да ни достави не само естетическа наслада, но и повод да изразим нашата обич към този, който се роди заради нас и даде живота си за нас, за да живеем завинаги с Него. Амин. А сега давам думата на госпожа Снежана Малковска. Скъпи приятели на музиката, добре дошли на нашия рождественски концерт в Първа евангелска църква. Пред вас е камерен оркестър класика с диригент маестро Борис Спасов, помощник диригент Естир Шишкова и концертмайстор и солист Антон Георгиев. Солисти: Румяна Петрова, флейта, Елица Нешевска, сопран, Мария Тереза Карагеоргиева, сопран, Яна Калайджиева, сопран, Светлана Тинева, пиано, Славчо Младенов, обой, Даниел Атанасов, баритон, Атанас Георгиев, цигулка, Румяна Петева, виола, Анелия Пенева, виолончел. С участието на камерен хор класика, вокален квартет. В програмата ще чуете тържествена рождественска музика. Част от произведенията тази вечер са оркестрирани от Румяна Петрова. Концертът се провежда с любезното съдействие на Народно читалище академик Андрей Стоянов, Общински културен институт Дом на културата Средец и Първа евангелска църква. Полунощ. Камбани бият. Звън студена нощ ехти. Ангел с радост от небето, Бог роди се, възвести. Свети храмове се пълнят с рождество и благочест, и сърцата тихо слушат тая мила, блага вест. Коледари песни пеят, Божий син роди се днес, и по целия свят се носи тая мила, блага вест. Божий син роди се днес. Добри Христов, чуйте ангелски хор, о, чудна нощ, кога изгря, и хвали имя Господне. Диригент Естир Шишкова, солист Даниел Атанасов, баритон, изпълняват хор и оркестър.
Изпълнява оркестър.
Хендел, ария на Алмирена из операта Риналдо, солист Яна Калайджиева, сопрано. Thank you.
Бетовен. Обичам те и с песенния сборник. Кой изпълня? Солист Румяна Петрова. Спасител се роди. Адам, о свята нощ, солист Румяна Петрова, флейта. Йоланта, солист Мария Тереза Карагеоргиева, сопрано. Отчи Боже, да
рождественска песен, солист Славчо Младенов, обой. Славей, източен романс, солисти Елица Нешевска сопран, Румяна Петрова, флейта. Thank you.
Чайковски. Валс, фа мажор, солист Румяна Петрова, флейта. Елица Нешевска, Яна Калайджиева, Мария Тереза Карагеоргиева.
Шостакович, Валс 2, изпълнява оркестъра. Солист Руми Петров. Thank you.
На Рождество е пълно в храма с вярващите в Божието Слово. Крепи ги вярата голяма. Честито Рождество Христово! Веч канти далеч, той ангелски ехо. В небесния простор той пее с възторг. Роди се, млади Бог. Thank you.
Скъпи приятели, благодаря ви, че бяхте с нас тази празнична вечер и заедно се насладихме на красивата рождественска музика. Благодарим на пастор Благовест Николов и на ръководството на Първа евангелска църква за поканата да свирим тук Божия храм. Благодарим за подаръците, които получихме. Благодарим на диригентите маестро Борис Пасов и Естир Шишкова, на концертмайстора и солист Антон Георгиев, на професор Елица Нешевска и нейните студенти, на Славчо Младенов, на вокалния квартет, Штрайх квартета, на пианистката Светлана Тинева и на всички колеги от хора и оркестъра. Всички изпълниха с много любов това, което чухте тази вечер, с любов към музиката и вдъхновение, и с това вдъхновено изпълнение допринесеха за празничното ни настроение. Благодарим на госпожа Малковска също за прекрасно поднесените стихове. Ако искате да подкрепите оркестър Класика, поставили сме кутия за дарения. Ще се видим след нова година. Следете всички съобщения за нашите концерти. Желая ви светли рождественски празници, честито Рождество Христово, бъдете здрави и благословени. До нови срещи! Първа евангелска съборна църква. Искам да ви благодаря, мили приятели, за това, че пожертвахте в своето време, но то е за Господа. То е благословено време, защото то е отдаване на почет на Бога, че между нас Спасител дойде. И нека с това благословение си отидете вкъщи и да отнесете и там, където отивате. Благодарим. Сега, едно кратко съобщение на това място. Всеки неделен ден има неделни богослужения от 10 часа. Сега, неделя на бъдни вечер, също така ще има сутринта неделно богослужение от 10 часа, а след обед от 4 до 16 часа ще има една специална програма с детска драматизация на събитията, които знаем, че за евангелските събития, които ни съобщават евангелистите на Рождество. На 25 декември, сутринта от 11 часа, ще има рождествена служба. Благодаря ви!